И продължаваме напред с следващото видео, където с теб ще направим зеленчуков сок. И понеже в момента, когато снимам това видео, е пролет и има много сезона, сега в момента е сезона на марулите, аз ще направя сок от маруля, откъснал съм малко копър, малко целена, малко лук и ще добавим към целия този сок моркови и краставица. И сега тук има нещо специфично, на което искам да ти обърна внимание. Предварително съм ги измил и съм ги оставил да се отседят. Сега, при този тип сокоизтисквачки, когато се слага голямо количество от този тип растения, примерно една връзка магданоз, заедно с примерно връзка копър и така нататък, това, което се получава е, че по този начин машината може да се затормози, понеже не успява да ги смели добре. И номера е да се слага примерно морков. Моркова работи много добре, защото моркова веднага се засмуква от сокоизтисквачката и покрай него се смелва и останалото нещо. Сега аз тази така съм я затормозал, примерно, докато това нещо го открия, което сега ти обяснявам, че буквално е почвало да пуши, нали, до такава степен се получава едно задръстване, че вече ножа почва едва да се върти и тя сега за щастие още не ме е предала, не се е изчупила и всичко е наред. Сега на практика ще ти покажа за какво става въпрос. Сега почваме, включвам сокоизтисквачката, проверявам дали всичко е наред. Така включваме и почваме да мелим с теб. Сега тук е момента, когато ще сложа един морков, даже още един. И след това ще начисна. Тук ще добавя малко лук пресен. Ето виждаш как започва да се тормози. Така, като видиш, че почва да се тормози, единия вариант е или да извадиш част примерно от магданоза, от лука, нали, да не са много треви вътре, или да сложиш морков или красеца, нещо твърдо, което фактически да помогне, нали, да заработи по-добре сокоизтисквачката. Сега, ако ще слагаш чесън, ако ще слагаш лук, ако ще слагаш такива работи, трябва да са супер малко. Даже аз, честно казано, ще сложа една скелитка чесън, даже няма да се занимавам да я беля и така нататък.
Така. И сега идеята ми не да хухнеш да скупуваш марули, понеже сега просто има маруля, сега е сезона на марулите, когато вече са станали и просто хората се чуят какво ги правят, защото са прекалено много. И това е между другото много готино за хора, които се хранят по този начин, е, че има определени моменти от годината, когато има страхотно изобилие. Есента, лятото, примерно есента, когато гроздето вече става, има толкова много грозде, нали, може да пиеш супер много гроздов сок, докато ти писне. А при останалото време на годината съответно няма. Сега, аз препоръчвам, когато зеленчуците или плодовете са сезонни и имаш голямо количество от тях, може да си правиш сок. Но, примерно да тръгнеш посред зима или есента да си купуваш маруля, за да я правиш на сок, това не е добра идея. Както и примерно да си купуваш грозди, когато не му е сезона и да си прави сок от грозде, просто старай се храната ти да е съобразена с сезона. Също така соковете, които правиш, да са от сезонни плодове и зеленчуци. Много важно е сега, след като сме изцедили този сок, аз задължително в тези случаи правя след упражнение, което вече разгледахме, когато правихме сок от моркове. Вземам всичко е това. Вземам всичко, което е останало в контейнера отзад и го пускам още веднъж през сокоизтискачката. Така. Така, това е, готови сме, изчаквам още малко да спре да се върти. Между другото, докато не спре да се върти центрифугата от сокоизтискачката, това нещо не дей да го отваряш. За да не стане някой беля. Сега, след това, когато комбинираш, отново повтарям, когато комбинираш различни видове сокове, задължително ги смесвай после в един съд. Задължително ги смесвай в един съд, в който можеш да ги разбъркаш. Това е нашия зелен сок. Между другото, това беше пълна импровизация. Ти може да комбинираш каквито си искаш, нали, зеленчуци, но съобразявай се, не дей да слагаш много лук, чесън или примерно някакви огромни количества. Примерно, както вече дадох за пример, да речеме 10 връзки магданоз, да се опитваш да си ги смелиш, да пишеш примерно половин литър сок от магданоз. Не. Значи от магданоз, от целина, от копър, общо взето се слага, нали, по една връзка е достатъчно, примерно за литър сок или нещо от сок. И най-вече ти си прецени сега вече какво ти харесва. Някои хора може да не им харесва вкуса, миризмата на целината. Има хора, които са алергични към лук, аз познавам такива, които са алергични към лук, към чесън. И сега, когато мелиш такива зелени зеленчуци, доста по-трудно става самото прецеждане при цетката, понеже ето виждаш как е една малко по-специална каша, но пак се получава, нали, няма нищо сложно, нищо страшно. Между другото, краставицата пуска страшно много сок и не случайно я намесих и нея, за да може да стане по-голямо количество. И това е в общи линии, значи тук има, сега ще покажа, тук остана пяна, но честно казвам може да се извлече още малко сок от цялото е това нещо. Даже и сега в случая няма смисъл това нещо да се натиска, просто може да я оставиш така цетката, нали, да се изтежда самостоятелно, въпреки че аз често казвано това нещо ще го натисна, да може да пусне още сок. И това е в общи линии.
може да сложиш ряпа, може пак да сложиш червено цвекло и така нататък, но вече когато има лук и общо взето когато зеленчуците са различни от морков и червено цвекло, не дей да добавяш ябълка. Ябълката е, стига толкова, ябълката е подходяща само за сока от предното видео. Така, махаме го това нещо, затваряме. Разбъркваме го добре и нашия сок е готов. Сега може, ако искаш, може да продължиш да го прецеждаш, може и да го пиеш директно така. Избора е изцяло твой, зависи колко искаш да е чист сока. Сега често казвам, на мен ми харесва какво се е получило, но в началото толкова грешки допусках, слагах много лук, много чесън, буквално съм поразял толкова продукти, съм правил сок, който буквално много трудно се пие в последствие. Долу-горе вече съм му хванал цаката, знам за какво става въпрос и се надявам, че и ти ще разбереш какъв е основният принцип. Нещо невероятно, между другото, дай става по-добре, отколкото съм очаквал. Сега тези сокови просто няма как ги правиш без сокоизтисквачка. И докато ако от портокали, от цитруси и от ябълки можеш да импровизираш да си направиш сок по най-лесния начин, вече с тези зелени зеленчуци няма просто как да се получи. Надявам се, че ти харесва това видео, надявам се, че става все по-ентусиазиран да започнеш да си правиш сокове вкъщи и аз ще те видя в следващото видео. Чао!